Здравейте, готини пичове, тук е BoyPro BG Gaming. Така, в момента е 0:20 минути, т.е. един час след предишното ми видео, нищо. Вие ще го видите други ден 100%, когато ще кача и на последващия ден, честа опанинга. Това видео го правя специално и единствено за купуването на една легендара. Пишете в коментарите коя според вас ще е тя. Моля ви, не превъртайте видеото, защото ще стане мазано. Така, пичове. Имате 10 секунди. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Бандит, хора, бандит! От толкова време чакам и най-сетне ще се купя. Най-сетне, пичове, тази красавица ще бъде моя. Просто нямам думи, хора. Просто ще скриншотна. Ще направим скриншот на Masters. Не повярвачам. Супер много съм хайпнат. Имаме и тая фърс, която няма купим. За Арена 8 е, така че не, благодаря. Така. Готови ли сме, пичо? 3, 2, 1, бам! Най-сетне, пичо. Тя е моя бандита. Бандита. Кой дек като този? Да, така. Така, сега ще намеря някой дек. Бандит за 10 арена. Е, тук има снайтвич. Що, господа? Аре. Аре. Не. Айде. Бандит лавалун. Бандит с лавахант. Нещо комбинация тук е. Ц. Не знам, хора, просто много съм хайпнат. Пръв път получавам бандит, когато имам. И следващото пари няма играч за купуване на легендарна карта, а за апгрейд на картите, защото от мен това общо 2 легендари съм си купил. Гравиарда и сега бандита. Не мога да откъде някой бандит, хора. Стой! Не. Нищо, аз ще опитам да правя един. Също ще бъде хора дек, така. Сега сложа. Един поизен, защото мисля, че ползвам. Потом става много добра карта, така. Запче. Там е нещо за дефенс, съм бърберите. Какво сложа? Дайте идеи в коментарите за бандит дек. Мисля сложа нещо. Така. Сега ще направим една битка. Пройги. Няма правим битка. Така, приятели, това беше видеото. Надявам се ви е харесало. Купихме бандита. Една много яка легендарна карта. Чао и до нови срещи. Един момент.